музиката, с която колегио Мусанна зарадва публиката във Варна, може да бъде определена като трудна за слушане. Програмата, с която гостуваха в Североизточна България, е изградена от съвременни творби на композитора Георги Попов. 5 малки кантати за гласове и пияно, 7 клавирни и 3 цигулкови миниатюри. Слушателят има чувство, че слуша нова музика, която въздейства успокояващо чрез някаква странна, необяснима връзка с старинна предхристиянска или раннохристиянска музика. Дори колегите от Ватикана, от папската капеля Джулия, диригента отец Рамон, пожела да обучаваме тях в този начин на пеене, който е специфичен, така създаден от нас двамата с Георги Попов, с идеята да бъде подходящ за храмовото пространство и да въздейства върху слушателя с мекота, без да има насилие върху физическо насилие върху тялото, върху, не само върху слуховия апарат, а въобще върху цялото тяло. И този начин на пеене действително през годините е доказал, че има и терапевтично въздействие и върху самите певци, и върху публиката, която слуша тези изпълнения. Носи мистика, но също време светла мистика. Много красив, много ласкав и създава усещането за Царството Небесно. Сега за всеки това е относително, но при мен поне такава асоциация събужда. И сега в тия кантати няма как да се усети подобно влияние или снисхождане. Но пак се личи, че е малко по-различен звук от останалите и не е директно изпратен към залата, не е изпратен с агресия. Е изпратен в вертикал. Всъщност това е най-красивата промяна на посоката на времето. От минало към бъдеще, тя е линеарна посока в един хоризонтал. Само композиторите много рядко попадат в такава точка, в която времето се ориентира по вертикал нагоре. Това звукоизвличане притегля хората към такова образование, в което се събира минало, сегашно и бъдеще време в едно и се излита нагоре към уж небитието, това е другото битие, което не познаваме. Това е нещо, което според мен е уникално, българско и както например къщите на Кольо Фичето, така и тази музика, според мен, която изпълняваме с това звукоизвличане, е нещо, което е достояние, наистина духовно и културно достояние на българския народ. И аз много се надявам, чрез нашите проекти, то да достигне до повече хора, за да могат те да го чуят и да бъдат привлечени от духа му, защото това е един истински чист български дух.